Създаването на уникална библиотека, която да събере всички шрифтове на кирилица и да бъде със свободен достъп, е главната задача на форум, посветен на славянската култура в интернет, който ще се проведе през следващата есен в София. Неговата основна цел е да привлече вниманието към културно-историческото наследство на славянските народи. Ще бъде обявен и конкурс за дизайн със славянска типография, за да се повиши качеството на славянското електронно книгоиздаване, съобщи ректорът на Московския държавен университет по печат Иван Фьодоров Константин Антипов. Кирилицата е един от най-видимите и разпознаваеми маркери на славянската култура. Тя е основен, но не и единствен проблем за присъствието на славянската култура в интернет, заяви доцент София Василева, преподавател в Българския университет по библиотекознание и информационни технологии. Изграждането на единна информационна система и обща платформа ще улесни и облегчи достъпа на славянската култура в интернет. Преподавателката е категорична, че кирилицата няма да изчезне. Папа Йоан Павел II обичаше да казва, че Европа винаги е дишала, диша и ще диша с два бели дроба. Единият бял дроб е Западна Европа, а другия бял дроб е славянството, Източна Европа. Учените са изчислили кога ще изчезне традиционната книга. Според преобладаващата част от научната общност това ще стане през 2080, а според руските им колеги още през 2030 година. Причината, разбира се, са екологичните проблеми. Основното е новите технологии, които повсеместно настъпват, и тяхното предимство е съчетанието на всички предимства на книгата. Основното е контрол върху протичане на комуникацията. Една книга можете да се я прочетете отзад напред, от средата, откъдето искате. Славистите са категорични, че за да се откроят славянските символи и ценности и да се популяризират в уеб пространството, трябва да се създаде дигитална информационна база.